Ако вече си записал се или обмисляш да се запише ученик на Академия, то това видео е точно за теб. В него ще ти покажем как изглеждат нашите курсове след закупуването им и какви функции има нашата платформа. Да започваме! И така, вече се намираме в нашия демо курс, който е прототип на всички останали в нашия уебсайт. Скролваме надолу и виждаме вече познатите ни още от преди регистрация информации, а именно повече за курса и какво ще науча. Новото, което се появява по-надолу, е съдържанието. Тук преподавателите разделят предварително уроците на теми с кратки описания, чрез които можеш да се подготвиш за следващото занятие, или пък дават задачи и тестове, които ти трябва да решиш. И именно сега ще ви покажа как изглежда един такъв примерен тест. Кликам на стъпка 3, където съм заложила предварително примерен тест и това ни отвежда в тестовата система на платформата. Чрез нея преподавателите могат да съставят тестове, които варират от такива с отговори ABC до такива с отворен отговор. Ето тук, когато отворим тестовата платформа, виждаме вече нашите минали тестове, може да видим нашия резултат и статуса на това дали са проверени. За да започнем теста, кликваме на големия бутон отдолу "Започване на теста". Това ни отвежда в съответният въпросник. За целите на това видео съм създала един кратичък въпрос, който ни пита до тук дали разбрахме всичко. Надявам се това да е така. За това ще напиша уверено "да" и ще кликна на "Изплати теста". Той ще бъде доставен до преподавателя и ще бъде проверен при възможност. А сега се връщаме обратно в нашата начална страница на курса, за да разгледаме останалите функционалности. Ще започнем с полето "Коментари". Тук учениците или съответно техните родители могат да оставят отзивите или коментарите си за съответният курс или преподавател. Следващата и много важна функция, която ще разгледаме, е Q&A или казано на български "въпроси и отговори". Тук можеш да общуваш спокойно с твоя преподавател, като за целта ти си този, който трябва да стартира комуникацията помежду ви. Това се случва като напишеш кратко съобщение и натиснеш на "Задайте въпрос". Така твоят преподавател ще получи имейл, че си му задал въпрос и съответно така ще се активира двустранното известяване. Или казано по друг начин, ще получавате и двамата имейли, когато другият пише. Сега отиваме на категория "Известия". Тук ще получаваш известие, когато, например, твой преподавател ти е проверил курсът. И последното поле, което ще разгледаме, е "Ресурси". Тук твоят преподавател може да споделя ресурси с теб, които да ви служат в вашите учебни занятия. Ако имаш допълнителни въпроси относно как се работи с платформата, можеш винаги да се обърнеш към нас на посочените долу контакти. Приятно учене!